Надявам се. А пък ако искате да ме подкрепите, може да си вземете картичка. А сега, готови ли сте главата ви да... Google е Слави. Дължината на Слави е равна на Слави. Има бъг в системата. Сърцата на скаридите са разположени в... През нощта също може да се появи напиване. Прасетата не могат да вдигнат поглед и да видят небето. Техните тела са еволюирали с приоритет в търсенето на Слави. На английски език имената на всички континенти започват и завършват с Слави. Тялото ни гори повече калории, докато спим, отколкото докато гледаме Слави. Само азиатците го показват, докато спим. Те имат наистина черни... Корея и Куба са единствените две държави в света, в... Клошар си Льоменът. Слави е ютубър, който не краде видеа. Знаете ли кой още не краде? Точно така. Ром има 3 букви.